сега за пръв път ли го забелязваш това нещо? Това за пръв път минало тук. И какво смяташ? Кой трябва да го направи? Това значи това е собствено... ЖП-то трябва да го направи това. Тук минават линия, влака минава. Тук хора могат да пострадат. Много хора могат да пострадат. А имаш ли приятели? Имам. Тук е наблизо някъде? Да, имам. Сега ще ги предупредиш ли вече? Е, вече ще ги кажа. Значи това нещо го виждаш за първи път? Да. До сега не си го виждал? Да, аз се върху не обръщам внимание. А твои приятели дали знаят? Едва. Едва ли? А ти би ли им казал вече сега, че тук съществува опасност вече? Е, да. Ще ги предупредиш, нали? Да, да. Всичко е жнило. Дали е опасно? Видя ли там тая опасност, която ти я показах? Не. Не си я видял? Добре, но вече знаеш, че там в подлеза има надвиснали талпи, които са много опасни. И при това положение би ли предупредила приятелите си и познатите си да внимават, когато минават оттам? Да, защо ли? Нали? Да, разбира се. Само стига да видя някой въпрос, да ви кажа. Това означава, това не означава, че и непознатите, нали, трябва да ги... Познати и непознати, познати, човек, видя ли ще му кажа, нали, горе има табли дървени, да. Не, нали, да не минават от тази страна, от другата да минават. Точно така, значи разчитам, че когато, нали, имаш възможност и се срещнеш с твоите приятели, да им кажеш най-напред на тях. Да, разбира се. И те вече да кажат на всички останали. Да, разбира се. Добре, благодаря ти много.